Да, а не! Пак ми... Малко ще е напечено. Да, малко. Не! Да. Защо се е скрил житото ми? Яде житото. Човек, аз избягах. Как избягаме? Там тято... Аз избягах. Остава Иван Зен за това. Не, тято! Да, малко е. Айде. Сега... Не. Дани, аз не можеш. Ти ме по-крива ли си? Не. Аз също не знам Това е също. Това е също. Али вчера май играхме? Това е същия. Как ще е? Добре, сега ще напътървам малко. Животи, защото аз няма да отидя. Имам това. Добре. Хората знаете, аз съм лош, ще убия Иван Желев първо. Дали бе? Да. Само че тя ми дава жълки. Тъпи жокера. Имам много тъпи жокера, но... Хайде да го кажа. Сега въгъл съм. Въгъл. Добре, въгъл съм някъде. Някъде съм въгъл. Жокерът, че никога няма намериш и че съм въгъл. Къде си в коя стая? Стайци няма, стайци не. Кажи ми в коя стая? Само да ти кажа, че ето ма. Не! Не ме не. Избягах ти! Избягах ти! Няма да ме убиеш. Тази аз да ми изчисто на екрана. Мале... Буквално, пак да натролваш, няма да успееш. Буквално един път ще дойде. Дани, биеш ли ма? Не, колко. Аз не знам къде си. Има, знаеш. Мали, пак съм въгъл. Пак съм въгъл. Добре, аз да ги намери... Търси във всички стаи, имаш 14 плюс. Свирнах. Ще се показвам. Ето ме. Здрасти. Отказвам се. Айде, отказвам се. Аз съм добър. Защо не беше ти лош? Аз съм грозен. Всички съм грозен. Айде да се пия модерно. Да, Това да значи, че ще пия модерно. да. По-добре. Аз се крия на дървото. Да, надявам се да има крия. Той се крия. Аз се виждам. Да, ма ти не си крещи. Ще убият.
Виждам те подскачаш като заек. Дани, къде си? Аз не съм играл само, ще има просто питам къде си. Ей то Among Us искам да те убие. Yes! Ще те убие! Айде стреляйте го, бе! Червелка, айде! Стреляй го! На една плюнка! Как те ми не могат да убият? На една плюнка беше... О, на мен! Убиват! Никога няма случило. Дали? Аз съм видях. Никога. Мога да се намеря. Хора! Буквално сега пак ми бъгва играта. Защото снимам. Кой подскочи ме там като заек? Заека се путам. Дани, аз да игра с тиката. Хора, виждам, снимам някой игра. Дани видях са. И кой има? Ой, не са бойко. Кой ме да мрази, бе? Не съм аз. Хора, се побъркам, не мога. Се побъркам, защото малко интересно. Не, честно. О, отвина! Окей. Окей, сега много съм. Буквално хора да ви кажа, че се изключи без да искам да вероятно. Ти търсиш ли, бе? Ти търсиш ли? Добре, обадихме се. Дани, ти търсиш, за Twitch ще дам Жокер. Аз съм червен пак. Нацепен съм и тренирам. Добре, обаче къде си? Някъде където са щангите. Щангите? Щангите ги запомниш. Добре, ето са. Добре, мисля се чу. Къде са щангите? Щангите ги запомни, бе. Някъде в... Не, идва на щанга, но трябва да намерим. Някъде става правилно. Какво? Виждам те. Баба, излязо ще долу да те чакат. Айде бързо приготвя се, какво ще говориш от силните. О, Дани! Ще хода на село. Добре, там не можеш само да играе играта. Добре, дай си ми играе играта. Една минута имам. Хора, ето си. Чакай. Бягай. Добре, аз казах на щангите съм. Тренирам. Не се избягвам. Ето се тренирам. Няма шанс. Аз не се виждам. Буквално така, че аз съм невидим и не ме видиш и аз си да искам. Скочил съм при тебе. Там до теб съм. Буквално бях на тебе, до тебе на рафта. Зад теб. До тебе
Uma vez deixa uma maldade. Aí, mas tchau. Tchau. Tchau.